Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски. Подкрепете ни, ако искате, разбира се. Няма какво да спориме с вас. Подкрепете ни в PayPal и Revolut. Благодаря ви, Patreon си. Клубът в Patreon трябва да се разширява мъничко по мъничко, защото това е начинът да продаваме фабриката за свободно говорене. Няма друг вариант. А пък това все пак е фабрика. Тук хора работят, нали? Аз съм Мартин Карбовски и днес след два дена ще пусна този разговор, защото смятам, че имаме нужда от един изчителен анализ. Затова е изчителен, защото е анализ, който го няма по другите медии. И той започва с това. Слави Василев при мен. Здравей! Как да те представим? Социолог, политолог? А, ти социолог вече си сигурност не съветник съм на президента? Не. Анализатор. Анализатор. Ако искаш. Е, малко особено. Много анализатори. Мен не ми харесва, впрочем това, този титул, да. Но понеже не съм завършил политология, пък не съм и част от екипа на президента, въобще много, много особена моята ситуация. Да. Аз сам съм си пробил път, да. Кой през медиите. Да. Да. Така че медиите после го запушиха, после пак те пускат да виждам. Добре, добре се справиш. Та аз искам да говоря с Слави Василев за опита. Всеки нов политически проект, всяка нова политическа идея, само идея да кажеш, само да дигнеш ръка в политиката и те веднага се опитват да те намажат, изравнат, покажат, че ти си същия като старите. Като старите проекти. Ти имаш от 30 години проект ДПС и още нямаш дори президентски. Искам да говорим малко за президента. Ти имаш от 25 години Бойко Борисов и още нямаш проект за президента. В един момент достатъчно да имаш няколко, ще го кажа, леняни медии, за да можеш да кажеш, той е като тоя. Той рекетира, той събира, той прави. И тук се появява едно така, ако човек има въжделение, някаква надежда, иска да се облегне. Не, не говоря за президента, иска да се облегне на Костадинов. Костадинов ми е, много го обичам, нали? Макар че той прави някакви движения, които са абсолютно неясни според мен. Той президента поне никакви движения поне прави, няма какво да го критикуваш. Но ако примерно искаме да се облегнем на Костадинов, веднага започват прякори, кампании, официални институции започват да го мачкат. Това се мултиплицира в медиите. Разследват Костадинов. Същото нещо се опита да направи Геша с президента. Влизаме вътре, разследваме. Нищо не излезе. В момента същото, тук върват неща. Има едни лайномети, които излизат и те започват да викат това. Той прави като Бойко. Той има негови хора, които правят онова, това, онова. И тук нашето въжделение, и с това завършвам моето изложение, започва леко да се рони. Президента не има медия. Говори добре, обаче за кратко. Той казва нещо за една минута, те пускат 10 секунди, нали? И той е най-заядливо. И след пускат по половин минута, по цели минути, пускат Бойко, той е оно, с глобка. Знаеш, абсолютно си прав. Руинират проекта преди още да е почнал. Една политическа нова възможност. Би трябвало да има такава. Но за да подеме президента тази инициатива, той трябва да излезе и да каже, аз ще се боря. И с това те прекъснах. Ти си прав, че когато хората усетят, защото той нищо не е казал, Мартине. Ти виждаш как много хора започнаха да обсъждат проекта 3 март и изреди се цялото Народно събрание с коментар. Mm-hmm. Без да знаят, гарантирам ти, че не знаят за какво говорят, но всички имаха коментар, новините го отразиха, всички медии го отразиха, нали? Ние не сме чули нищо от президента. Ще прави ли, няма ли да прави? Дори обстоятелството, че беше регистрирано името 3 март от Весела Лечева, една дама приближена от там кръга, които имат някакъв достъп до президента, защото там е много затворено. Mm-hmm. Това е от години е така. Аз мога да ти кажа защо е така. То е съвършено елементарна е причината. Толкова много предатели дебнат от всякъде, че той като... Той, така, капсулира се. По-добре да имаш малко хора около тебе, да. И да не рискуваш някой да те забие нож в гърба, отколкото да имаш много. Също тогава стана с Слави. Само ще дам пример, че Слави се е направил на секта. Абсолютно също е при него. Между другото, точно така. За съжаление, този подход, макар да му... да му предпазва гърба, въпреки че не е кой знае колко ефективен, един Калян Методиев, ще цитирам. Да. Този, между другото, той ме съди, защото написах един статус, казвайки истината така, каквато е мисля. Той се почувствал засегнат, но истината е, че
никой не познаваше Калоян Методиев, стана шеф на кабинета, след което напусна и започва да бълва гносоти по негов адрес. Та, защо разказвам всичкото това? Защото без да имаш екип, без да имаш без да анонсираш намерението си на народа, на обществото, че ще се боря за тая държава, колкото и медии да имаш, оттам тръгнах, много трудно ще се стигне до, така, до сериозен резултат. Аз напълно разбирам, и с това ще завърша, защото и аз мога дълъг монолог да изстрелям, напълно разбирам на президента така предпазливостта, защото това е изключително сложен маньовър. Почва да прилича на страхливост. Добре, аз го наричам предпазливост, защото ти да напуснеш последната институция, останала пред като фронт, като независима институция, която като се бори... Нещо. Като неизцапано нещо, което се бори срещу тотално превзетата държава. И ти да напуснеш, за да се впуснеш в една битка, в която, само така за разсъждение за твоите зрители, които аз много уважавам, календарно, не би трябвало да има избори, освен ако не се сдруса тази сглобка, тази година, други освен евроизбори. Евроизборите са изключително неприятен, не неприятен, но неподходящ, прощавай, момент за нова политическа формация, която стъпва на вътрешно политически процеси. Тоест, много е сложен маньовърът, много е деликатно и хората, които си мислят, че президента просто не скача, защото го е страх, малко не са дооценили сложността на ситуацията. Така е, отстрани е лесно. Освен това, аз пък не смятам, че трябва да се правим предложението на Пеевски, чакам го на терена. Нали? Да, ма кой си ти, ма извинявай, къде това? Това е символа на най-дебелашката корупция, излиза и чака на терена най-популярния политик в България. Аре, моля ти се. Най-ниското доверие чака най-високото доверие, за да го сваля, за да го принизи. Абе, гледай сега какво се получава и какво аз не разбирам. Защото се задейства явно един механизъм да се покаже, че предварително проекта 3 март, вече не говорим за личности, е обречен, тъп и тия са като уния. Всички са маскари. Това е байганьовизация на идеята. Абе, а ти имаш ли надежда в еди кой си нов образ? Излиза нотариуса, пребит и убит, нали така. Излиза и Вяла Бакалова, казва това и това и това. В един момент, точно когато на тях им лъсва задника, започват те да ругаят президента и да измислят ни нови сюжетни линии. Ти трябва да ми кажеш колко са верни, защото в един момент човек си казва, наистина ли се получават, наистина ли хората на президента работят като на Бойко? Рекетират, тичат, ходят насам там по бизнесмени, разбираш? И човек си мисли, защото това почва да се прокрадва. Разбираш? Те си вика, то е ясно, в тази среда така става. Как ще правиш иначе партия? Нали? И Пеевски казва, ако не съм умръсни парите да прави партия. Наглостта в момента, в който нотариуса е излязъл като мръсна пяна и те сега да започнат да говорят, първо аз съм абсолютно убеден, че президентът дори и да е много лош, той не е имал време да играе колкото ти играх. Разбираш? Това е първият ми аргумент, като се опитвам свободно да мисля. Но някой трябва да дойде и да каже, пичове, това е кампания, тя е черна. Това исках да те питам. Вижте, ти в началото каза нещо, на което струвам се и аз нямам отговор. А то е, че освен една политическа формация или политическа личност, защото тя винаги лицето е това, което печели, едно политическо лице, освен да вземе 121 мандата в Народното събрание или мнозинството български граждани да гласуват за него, то шансовете това лице или тази партия да успее да прокара някаква промяна, струва ми се, клони към нулата. Да. Ако не нула, то много малко шансове. Викаш, докато нямаме 121, не скачаме. Няма как да стане, защото докато имаме 120, докато математиката е такава, и за да стигнем до 121, както сега са стигнали до 164, то трябва прегръдка с Борисов и Пеевски. Ма как искаш да има промяна в България, след като коалиционният ти партньор е символа на най-дебелашката корупция и символа на превзетата държава. Да. Оставам зрителите да познаят кой и кого е. И този проблем е институционален. Аз смятам, че президентът разбира това обстоятелство, убеден съм.
за съжаление, не знам какъв отговор може да се даде, освен сериозна промяна в Конституцията. Не знам дали, дали той мисли в това направление. Не така промяна, каквато направиха сега. Да. Впрочем, тук не знам дали те интересува. Само е така за зрителите, за приказката ще го кажа. Какъв абсурд владее българската политическа действителност в момента. Да. Уважаемите коалиционни партньори промениха Конституцията, премахнаха един орган, който се нарича Пленум на Висшия съдебен съвет, той вече не съществува. Mm-hmm. Същото време, тази седмица в началото, посредством преходни и заключителни разпоредби на един закон, който няма нищо общо с Конституцията, а именно Наказателно-процесуалния кодекс, те върнаха пленума на Висшия съдебен съвет. Знаеш ли защо? Защото този пленум брани този главен прокурор. Защо казвам това? За да могат твоите зрители да се ориентират, че там, в тая коалиция, лявата ръка не знае какво прави дясната. Да. Там е такъв бъркоч, хаос всичките от нея мои колеги, които обясняват, ето имаме имаме вече постоянно правителство, имаме мнозинство, държавата е спокойна. Цялото това бръщолевене, цялата тая безумна аргументация, тя не почива на никакви реални факти. Реалните факти са те. Променят Конституцията. Само един пример дам от тази седмица. Променят Конституцията с преходни заключителни разпоредби на един закон, връщат старото положение. Бе, вие, в смисъл, има ли капитан къде беше? Не в кораба, в самолета ли? Самолет, пилот. Пилот самолета. Това е... Само, че като кажеш пилот, това е хубав лав за президента. Да, значи трябва така, един пилот да слезне, в самолета. Не, аз като журналист виждам Кампанино. От болната глава на здравата се прехвърля точно от крадеца, вика дръжте крадеца. Жаден за власт. Корумпиран, еди какво си. Той до сега нямаше време. Вие сте 30 години в властта, той сега започват едни... И това е интересно. Те тръгват така първо по малките канали, после по големите. Виждаш ли колко е хубаво? Кажи нещо за нотариуса. Точно когато нотариуса убийството му доказва уния групи, които са, са ръководили съдебна система и съдебни решения. Знаеш, и вчера гледах едно изключително интересно интервю. Ще ползвам твоята трибуна, за да рекламирам друго такова, между другото покание. Ивайло Бакалова в иначе една медия, която... Рекламираме Генка. Не, Генка, аз мисля, че за лично ти трябва. Да. Генка направи хубаво интервю. Генка Шкирова направи хубаво интервю. Ивайло Бакалова, искам да я поздравя от твоята трибуна, насякъде ще го кажа, изключително смело от нейна страна да назове нещата такива, каквито са. Да. А именно, че в българската правораздавателна система властват от много време група от хора, които са си направили там един клуб на интересите, включващ прокурори, следователи и съдии, и по какъв начин тези хора са образували една рекетьорска група, в която само да напипат някъде някой проблем, веднага стигат до там и ти казват, ти сега или по най-мутренския начин, или ще плащаш такса съдебно спокойствие, или ние те приключваме. И това е реалността, в която ние живеем. Тя е страшна. Не, аз съм я живял тази реалност. Много хора са го живяли, затова се позволявам да го кажа, защото това е... хората нямат представа за това. Обикновените хора, те нямат досег с съдебната система, с прокуратурата, с разследващи полицаи, с ГДБОП, с такива силови инструменти. Тези силови инструменти в нашата жалка държава, която няма никакви сериозни устой, защото те се разпаднали. Тези правораздавателни органи, една част от тях са монополизирани от такива групи за рекет. На кого? На тези лица, които ги казват. Мартин Нотариус. Според мен това е един средно ниво. Не смееш? Не смея. Не знам, Мартине. Аз съм смел човек. Е, то е ясно кой управлява. Знаеш ли, не смятам, че е Бойко Борисов. Да. Знаеш ли защо? Защото... Един от центровете е Бойко Борисов. Защото... Ще ти кажа защо. Защото тези хора се самоорганизират. Слушай сега. Когато имаш възможност да рекетираш, да, ти нямаш нужда да стигнеш до министър-председателя. В тази съдебна система. Да. Ти събираш там, на онова ниво, съдия Ушев. Тя вчера много ясно ги каза. Ченгетата. Един-двама прокурора. Съд, да. Докато имаше па специализиран съд, съвсем нали, бухалката работеше. Събираш един-двама прокурори, един-двама съдии,
организирате си така една малка мини клуб. Групичка за рекет, един клуб, клуб, и започвате заедно да работите. В един момент работата им порасна. Този, който отстраниха, убиха Мартин Нотариуса, предполагам, че е бил на средно ниско ниво. Да. Те на високо ниво са прокурори и съдии. Да. Не вярвам, че това е до такава степен корумпирано, корумпирано, че да стигне до министър-председателя. Да... Те сами се работят. Те сами се работят, разбира се, те влизат в услуга на власт имащите. Защото Барселона Гейт и прекратяването на делото с приположение, че имаше факти и обстоятелства, които показваха до каква степен бившия министър-председател е така въвлечен в тая посредством свидетелски показания и пари с офшорки, които отиват. Значи имаше достатъчно данни най-малкото да има разследване. Разбира се, ние министър-председателя го пощадяваме, защото той все пак Бойко Борисов силен човек. Да. Аз преди много време беше това, 10 години, написах статия, че съдебната система има ясно дефинирани няколко бригади, които може да си оправиш нещата. Точно които така. Могат да помогнат. Красио Черния, Пепи Еврото, да. Мартин Нотариуса. Никой не обърна тогава внимание. Искам да разкажеш повече за това, защото сега не просто повод мъртвия човек, нали, Бог да го прости, а това дали ще се прекрати с смъртта на нотариус. Ти кажеш, те нагоре не играят много. Клубът е развален, скриха се. Не ни казаха кои са членове на този клуб. Точно така. Кои са членове на този клуб? То това би било съвършено интересно. Да разберем. Съвършено интересно е и призовам, който знае да ми го даде на мене, анонимно да питам аз. Ти. Бил ли си член? Покани Владислава Цариградска. Виж, един, примерно, една съдийка, която очевидно не се е подава на натиск. Има и свестни хора в системата. Тези свестни хора, например, свестни хора са, подозирам, въпросната съдия Цариградска, съдия Нели Куцкова. Има други такива, аз не съм специалист по темата, но ако тръгна да се разрова, ще кажа 5 свестни, ще кажа 5 корумпирани. И това е публична информация. Тоест там, за да има някакво по същество, за да отговоря на въпросите, може ли да се проведе съдебна реформа, която да отстрани гнилите ябълки? Смятам, че съдебната реформа е началото на този процес. Но той няма да завърши само с промяна на Конституцията. Впрочем, не такава, каквато направиха управляващите. Съвършенно различна. Но за да може да се сложи начало на изчистване на гнилите ябълки в съдебната система, трябва да се даде максимално публичност на онези свестни съдии и прокурори. Призовавам журналистите да се разтърсат, да прочитат сигналите на Ивайло Бакалова. Да знам кои са свестни. Прочети сигналите на Ивайло Бакалова. Вчера показа тя една папка и там каза, не им запомних имената, този съдия Ушев от гнилите, запомних му името. Има една друга съдия, Мария Къврекова, от гнилите, 100%. И как стигаш до извода, че те са гнилите? Защото виждаш как въпросният Денков, Веселин Денков, мъжа на Бакалова, как иска да се върне човека в България, той се връща в България, знае, че бъде преследван и казва на съдията, въпросния съдия Ушев, имам нужда да видя, да излезна от ареста, да видя майка ми, аз съм единствено дете, майка ми е болна. Да. Не да се укрия, да... и ония му казва по НПК, по процесуалния кодекс, наказателно-процесуалния кодекс, майката не е роднина. Значи, ти може ли да има съдия, който да казва, че майката не е роднина и ние него да го считаме от добрите ми? Нали? Човек си прави изводи. Заради тормоза. Защото този тормоз не е обоснован юридически по никакъв начин. Те го тормозят, за да може той да се разплати кеш. Там много беше интересно това, което казва. Как са, идват адвокати и обясняват ти, нека да плати 100 000 лева струва. Това не са много пари. За тебе не са. Да. Не, тя казва, за че него, не са. За този човек, да. За мен са, нали? Но, да. Въпросът е, че така работи тази система. Аз искам да направя и да поканя тук от сегашния ефир, ама ще ми помагаш и ти, защото повече, може би разбираш юридически, репресирани от демокрацията. Сещам се за Николай Банев. Не казвам, че те не са направили някаква беля. Но рекета беше абсолютно ясен. Вкарвате в едно следствие, те държат. Знаеш ли обаче, аз не смятам, че тези хора ще ти бъдат полезни говорители. Защото... Що? Съдиите ли ще бъдат по-полезни? Смятам, да. Тези, които ще набележиш. Защото тези хора са се оправили.
Ти знаеш как се оправи? Те не искат да говорят. Примерно, Банев предложи, Евгения предложи. Оправянето означава, че той трябва сега да каже как се е оправил. Да. Няма как да стане сам да се уличи в... Да търсим тия, които не са се оправили. Ами да, ама те са или ги нема, или са в ареста. Съответно, пак казвам, потърси... Не, щом не са в ареста, са оправили според мен. Добре, да. Възможно е. Да. Потърси тези, които съди и прокурори, има такива. Би трябвало жертвите да говорят, а не тия, които са... Такива, които са в системата, но не взимат пари. Не, те няма какво да кажат. Те трябва също си пазят мястото, не забравяй. Еми, ето. Затова призовавам, според мен, жертвите и ще ги наричам вече репресирани от демокрацията. Помниш ли, като беше фашизма, имаше репресирани от фашизма. После имаше репресирани от комунизма, а сега съм абсолютно убеден, че демокрацията, както и да сме измислили, че е велик строй, ние така я създадохме, че имаше рекетирани, репресирани, платили си, за да излязат. Тя демокрацията е много хубаво нещо, Мартине. Не, само, че правилата в нашата държава, конституцията в нашата държава, смятам аз, политическата система е до такава степен несъвършена и тя позволява в съдебната система отделни групи на рекет да се появят. В политическата система един Бойко Борисов, един Пеевски да шетат. Системата ли позволява? Не е ли съвестта? Не е ли възпитанието? Не е ли менталитета? Вижте, още Founding Fathers, те, които са писали американската конституция. Основателите на най-старата и все още единствена непроменена конституция в Америка, в света, американската конституция. Те са казали, че човешката природа не се променя. Човешката природа винаги ще диктува на човек да се измъкне тънко, да плати рушвета, ако ще му създадат проблем. На групата, която рекетира, ако може да рекетири и да вземе пари. На един Бойко Борисов, ако може да вечно да бъде на власт и да пълниш кърче. Няма как да стане. Малко с хората, които се самоограничат. Затова има правила. Тези правила са много отдавна известни какви са те. И обаче принципа на разделение на властите. Принципа на тяхната взаимозависимост и взаимоограничаване. Съдебна, законодателна и изпълнителна сами да се контролират. Това в нашата политическа система не работи. Тук работи егото и властта на Бойко Борисов и на Делян Пеевски. Да. За да променим това, ние не трябва само да мислим как да сменим Пеевски и Борисов. Защото ето дойдоха свестните, прегърнаха се с тях. Ние, за да оправим проблема, не трябва да ги махнем, ние трябва да променим конституцията и правилата. Но това послание все още виждам, че то далеч не стига в, за съжаление, съзнанието на политиците. Понеже аз поканих репресирани от демокрацията, ще сложа в кавички, разбира се, аз искам с тебе да се опитаме заедно да разкажем какво знаем за това, което в нашия екип наричаме кална баня. Това не става само с участието на рекетьори, съдии, нотариуси, някакви групи. Става с участието и на медиите. Съгласен ли си с мен? Точно така, да. Когато става. Искаме, значи имаме човека Хикс, значи той е бизнесмен и има някакви възможности. И ние виждаме, дори си мисля, че съм чувал легенди за някой човек, който е намерил съкровище в Родопите, разбираш. И те отиват при него ни политици, това не знам, това може би е легенда, и му казват, виж са, трябва да се оправим. Това се нарича тричане по техния език. Нали? Но тази кална баня някой път... Когато рекета си е рекет и някой е намерил съкровище на пътя, нали? Те му казват, дай половината, за да може да си правиш каквото си искаш. Това е легендата. Обаче, когато това е бизнесмен, работи и той иска да живее в нормална държава, той в един момент се опъва. Вика, няма се, не ме занимайте с глупости и разкарайте. Това не са 90-те години. И в този момент се почва. Да се опитаме да дефинираме как се прави калната баня. Обвинение плюс публикации. Прав ли са? Винаги нали? Започва с очернащи публикации. Да. Дори по сигнал, винаги, когато самосезиран. Когато си неудобен, започват, излиза някаква статия или поредица от статии, които те по някакъв начин те очернят. После човека отива и пита, бе, откъде идва тази жега? И те му казват, тук е един човек. Ма кой точно? Ти казва, че не стига догоре, според мен не си прав за някой от случаите, не си прав. Според мен жегата си е направил си от най-високо място. Не мога да дефинирам име. Няма как. Добре, аз тогава, за да стигнем до някакъв консенсус, ще ти кажа, че жегата със сигурност включва хората, които са на върха на държавата. Това са Пеевски и Борисов. Нали, няма нужда да се правим на ударени. Да. Не знам кой е там. Но тези хора по такъв начин е устроена тази система, че те да не командорат дребните пешки,
а да остават само сериозните решения, които... Те са комисионери на цялата, на целия този рекет. Виж, той има... рекет, ако те кажат спрете рекета, то ще бъде забранен за на секундата. Но те стават комисионери и отчисленията се знае вече не мога да кажа как стигат до тях. Те остават машината да работи, гледайки в страни, така, нали? Да. Нас ни няма, ние не знаем там какво става. Кой ми пълни, че кажа? Нали? Кой ми пълни, да, точно така. Да. Той, нали, той гледа на другата страна, тук сега пачките по 500 влизат. Да. Т.е. тя системата работи така, че да може взаимно да се да кажа, ама аз не го познавам. Да. Аз Бойко Борисов не го познавам. Борисов не познава никой. А Борисов не познава никой, разбира се. Точно това е готиното, нали? И смешното. А знаеш ли, най-лошото е, че вероятно това е точно така. Защото хората, които правят връзката между те на върха на държавата, Борисов Пеевски, и тези долу, които работят пешките, които рекетират, които, те са други хора, които не са нито от единия кръг, нито от другия. Да. И този трети човек отива там, говори с хора, които се занимават, и после отива и взима инструкции, снася информация. И каза, да продължим с технологията на каналната баня. Отива при човека, който вече е намърсен там и вече му е подигнал дори обвинение, и му казва, да, те оправим. А, да, точно така. Але, виж, аз също ги знам нещата, му чакам ти да ми кажа. Помагай ми. Дай да те оправим. Сега за какво си правиш проблеми? Сега знаеш как. Знаем ние кои са шефове, кой го пеше. Това и тук хазарта, нали? И това е, това е система, която работи, за да се пълнат пачките, чекмеджетата с пачки и кюлчета. Те откъде идват те пари? Не, само това. Има случаи, когато казват, сега, за да разбереш кой управлява, за да разбереш, че ти си никой, ние ще те зануливаме. Това се чува, нали? То, когато бухалката е в твоите ръце, ти тая бухалка може да използваш за много причини. Може да използваш за някой да го отстраниш, за някой да го накараш да плати, за някой да го накараш да млъкне. Въобще, ти, силата е в тебе. Ние нямаме никакви съмнения кой държи бухалката в България. Бухалката я държи Бойко Борисов, Делян Пеевски, подозирам, че вече започват и мини бухалчици да имат, и това ти го Кирил казваш. Петков. Има хора, които казват, бухалката я държи лакомия за власт Радев. Ето, виж как... къде? Ама не, ти се усмихваш, ама как? Хората си казват, ето като уния. Това е галната баня. Ама, също. Виж, сам, Мартине, съжалявам, аз смятам, че като го видиш, последния брифинг, който гледах на президента от Банско, ма то е очевидно, че няма нищо общо едното с другото. Сега аз мога да ти го кажа, защото да съм го виждал... Да не доказвам президента. Искам да по-веригата да разкажем как става. Човека му казва, тара да те оправим. Това са тия групите, за които аз съм писал преди 12 години. И той каза, кое има да ме оправите? Губихте ме от НАП вече няколко пъти, нали? Направихте там, какво ще ми... Ще ти повдигме обвинение, защото ти имаш престъпна група. Тук си правил неща. Ма как това се губи? Не, ще видиш. Който се опълчи, и веднага се оказва, че може да бъде какво? Арестуван. Отново публикации. Журналистите импровизират на тема той е виновен. Вижте, познава еди кой си. Аз съм съгласен. Това е така. Въпросът е какво следва от тук нататък. Влизане в следствието. Не говоря за индивидуалните. Който е много упорит, лежи в следствието. Точно така. За индивидуалните съдби не коментирам. Ние видяхме много наясно. Впрочем, това, което се случи с Васил Божков, беше точно такова. Да, да. По абсолютно същия начин. Ама, ние списък с такива хора, нали? Които вече минах. Те са. Васил Божков обаче няма да каже нищо, убеден съм. Що? Защото той се оправи. Как се оправи, можем само да подозираме. Трябва да питаме, господин Божков, как се оправихте? Еми, нали? Аз разказвам. Оправили се, като пак го разкарват? Пак го качват това на кола. Ами, вися, нали? Те искат да продължат да го цицат. А, така ли? Еми, как? Това за мен е ново. Не ви ли стига, бе? Ама как да им стигне? Там апетита... Не знам, то там е проблема. И цицаш от Божков 1 милиард, какво го бреш това милиард? Те 1 милиард не могат да изцицат, нали? но те искат постоянен свеж приток на хубави сакове, пълни с пари. То така и? Е това. Как и има разходи. Философски. Хората имат разходи. Как се харчат тия разходи? Имат много разходи. Бе. Те има само къща в банкия. Имат партии. Не. Ти си прав. Нали, те правят избори. Тази цялата структура, политическата ни система, тя се храни с изключително много кеш. Те имат нужда не само Бойко Борисов да вземе. Там трябва да вземат надолу по веригата още 100 човека. Изборите, и тези 100 човека раздават още 100. Да. Нали? Да. То се стига до най-дребната... До махалата се стига. До махалата. До човека с... Така че пари... Тази политическа система, тъй, трябва да има много кеш. Да, аз се чуда как мога да го похарчиш. Той се харчи, за да си на власт. Той, да, ти знаеш, аз пък ще кажа нещо друго. Аз съм убеден, че кеша, който на върха на пирамидата хората, които са там, го събират, те не го взимат, за да
Той няма кой знае какви нужди, господин Борисов. Няма. Възрастен човек. Той си гледа внуците. Да, това не е майтап. Не е майтап. На него обаче му трябва много, за да може да работи системата и той да продължи да е на върха. Кой може да потвърди нашите спекулации в момента? Сещам се. Не, Цветанов може. Цветанов може, ма той трябва и той да се уличи горе. Той ще каже, ми ние това го правим. Нали? Да. Сега, значи Цветанов може да излезе да каже, бе, да, той Борисов така правиш, аз бях отстрани и аз не разбирах за какво става въпрос. Да. Няма. Системата е затворена. То, затова е много трудно да има промяна. Защото ти влезнеш ли в този водовъртеж, начина по който се случва политиката в България, ти няма как хем да влезнеш вътре, хем да останеш чист. Е, това е пък в помощ на тезата, че и президента ще се изцапа. Затова смятам, че президентът разумно внимава. Защото... Внимава, нищо не прави. Защото, ви сега, по-сложно от това, защото той влезнали в Народното събрание с определени хора, ако нямат 121, да, това го разбирам. Ще трябва да... Нали, да как си се представаш ти, не, мене, примерно, аз да съм там и да седна да се тупам по рамото с Пеевски или Борисов. Как ще стане това? Това го разбирам. И тук ще кажа, че е виновен електората. Няма да повярваш. Електората продължава да си гласува за тези, всички знаеме схемите, всички знаеме кои са шефове и той продължава да си гласува. Ама защото за електората, Мартине, първо няма алтернатива за кого да гласува. За кого... И да има защо да гласува. Като му се плаща, нали? Като не излиза, като той е той, той е той, като сме повлияни от медиите. Всички са маскари. Това е идеята в момента на медиите. Точно така. Нали? За да може, приравнявайки всички на ниво маскари, да накараш обикновения човек, той да няма никаква мотивация да търси за кого да гласува. Аз смятам, че те 50-60%, които не гласуват, аз честно да ти кажа, ги подкрепям хората. Да. Ма много ясно, за какво да гласуваш? Ти виждаш това е... Ама не, какво казах? Казах ти... Къщи и така казах, да продължаваме ние. Ама не... За съжаление, решението не може да дойде от хората, Мартине. Айде. Решението може да дойде от някой силен отгоре водач, който да каже стоп на това. Аз на дадения етап единственият човек, който виждам да има, те са двама, но единственият, който виждам да има сериозен потенциал е президент. А той, втория? Костадин Костадинов се държи добре. Започва да се улюшкане малко. Така, играят го, естествено. Това, което се случи, апропо, само отварям една скоба, че му купиха общинските съветници, гербаджиите, как ги заиграха, купиха му, нали, естествено, той реагира достойно, Костадинов. Да. И излъчи... Не прекали ли? Според мен, може би малко прекали, ама не знам сега, вече това са си техни вътрешно политически. Това беше прекалено. Вътрешно политически не мога да го коментирам. Факт е, че изгони веднага хората, които... Нали? Тя системата е такава. Едете. Костадин Костадинов се държи добре. Нещата, които той говори, на мен ми харесват. Има съдържание. Не всичко това, което казва, подкрепям, но така, от гледна точка на нивото му на опозиционност, той се държи добре. За съжаление обаче, не може да предизвиква такава вълна, каквато смятам, че президентът може. Само, че президентът не иска да го прави заради, подозирам, че не иска, заради именно сложността, за която ти говорих. И се върна там, където бях. Не може да очакваме решение от хората. Хората нямат призвание да се самоорганизират. Демокрацията не беше... Хората имат призванието да последват този, който ще излезне и ще каже, аз съм човек. Аз ще ги смажа. Аз ще ги вкарам в затвора. И да кажеш, ами показвам. Защото то трябва да се удари по маста в един момент. Трябва. Ние това удар не го чакаме от много време. Еми, така е. Хиловите ръчички на Асен Василев удриха по масата, аз съм човека, нали? Еми, и какво става? Обаче китката мека. Аз съм човека, ама китката мека. Така е. То се видя. Те не са. Те веднага се гушнаха. Не са. Разбирам да се разберат за две неща. Толкова им хареса, толкова им е хубаво. Нали? О, Господи, колко им е приятно сега. Малко ги боли, обаче е приятно. Ма не бе, аз дори смятам, че толкова им е хубаво, че и болката не са забелязали. Много метафори ставаха в този разговор. Знаеш колко е трудно си журналист? Аз знам, че ни записат в момента, но ти развиш колко е трудно сега. Ние знаем това, онова. В момента, който го кажеш, калната баня, ти е сигурна, разбираш. За това има хора, които се борят, има хора, които не се отказват. Да, благодаря ти. Ти си такъв. Нема що. И, ами така е, какво? Да. Само какво би получаваме и това е. Ама, виж сега, то такава е битката, Мартине.
Каква е битката, бе? Битката е да си запазиш достоинството, убежденията и идеите до момента, в който не намериш прицел, за да можеш да изстреляш единия куршум, който имаш цевта. Така не беше това битката. Битката беше да съберат много достойни хора, цяло едно племе достойни хора, да махнат шугавите, мършат от стадото и да кой да ги ръководи тези хора? Нали трябва някой да ги ръководи? Демокрацията не претендира за наличието на тоталния овчар, тоталитарния овчар. Виж, това не е демокрацията претендира е за всички овце да решават. Овцете, когато се съберат на една полянка, те отиват да си пасат всяка една в нейното кюшенце, ако няма овчар. Да. Вълците ги яли. Вълците ги ядат. Да, така че трябва да има овчар. Овчар няма. Или има, но той... Чак. Но сложно е сега. Не чака, сложно е. Това е. Аз ако бях... Ти защо? Отдавна се фърлям. Защо залагаш на тая карта? На коя друга да заложа, Мартин? То няма друга. На коя друга да заложа? Единственият човек, който има авторитет и който е достатъчно чист, повярвай ми, това е Румен Радев. Казвам го, защото е така. Виждал съм го отблизо. Гарантирам ти, ако този човек имаше, страдаше от суетата, което страдат другите, да го блазни, да вземе, да има повече власт и пари, то отдавна ще да влезне в схемата. Да. Отдавна. А знаеш ли, що аз го харесвам? Военен. Те го обиждат на военен, на зелен. Извинявай, мога ли само, за да продължа мисълта си? Успях да кажа, шо харесвам. Съжалявам. Ти познаваш ли друг, който в момента, в който дигна юмрука, той не взе властта в ръцете, защото тя му беше е така на типсия, да. Ами ги викна тези... Голяма грешка, според мен. Голяма грешка, точно така. Да. Защото властта, когато народа и обстоятелства ти я предложат на типсия, ти трябва да я вземеш. Mm-hmm. Той не я взе. Сгреши много. Казал съм го преди, той сам си го е признал. Но цитирам този аргумент, за да кажа, че ако този човек искаше властта, той е взима. Само, че той е предложи на онези, които, по които се залъгахме аз, ти и целият народ. Културните станаха... бели екички. Да. Да. И културните бели екички се оказаха подли, некомпетентни шарлатани. По-кофти от Бойко. Аз обичам Бойко, защото Бойко от Бойко днеска излиза и казва, не искам този проект за закона, точно за така. Сайтовете и да. За контрол. Да. Бойко, спасявай ми. Ама то толкова стана... Виж, това е майсторлъка на Борисов. Да. Той от 2020 година звяра, олицетворението на злото, да. В момента има все повече и повече хора, които признават, че ако не е Борисов, ми то няма какво друго да стане. Ще трябва да ни спасява от тези промяната. Това е да си майстор. Да. Тоест това човека е на върха на държавата и трябва някой да излезне и да му предложи спаринг на този господин Борисов. И единствения, който има шанс да го нокаутира, според мен е Радев. Да. Пак се връщам там. Ако съдията на спаринга е Евски, какво ще стане? Еми, ще стане това, което става в съдебната система. Вися, ти какво ми даваш аргумент? Той да не се пусне в битка ли? Не. О, иначе сме загинали. Ама точно трябва това казвам. Значи, съдията всъщност, знаеш кой е? Съдията не може да бъде Пеевски. Пеевски може да бъде страничен съдия. Съдията са хората, народа. Виж, това вече е призванието на хората. Те от менюто, ако мога така да се израза, от политиците, които излизат да се бият, образно казано, спаринг на ринга, те трябва да кажат ти или ти. И докато няма матч Борисов-Радев, ние ще продължим да гледаме същата самоповтаряща се, самореализиращото се пророчество, имаше един такъв хубав текст, да. В който ние гледаме едно и също. Мартин Нотариуса, убийства, рекети, пропаднала държава. Сега много ми харесва тук последното политическо въжделение, кой да бъде външен министър. Абе, приятели, не ви ли е неудобно, бе? Разпалих се малко, да. Ще ме прощаваш. Не. Нали, има ли въобще някой, който си представя, че има някакво значение, дали външен министър ще бъде Денков или Снежанка? Ако искам да пътувам, има значение. Няма никакво значение, Мартин. Да, ти ще продължиш да пътуваш. Да, на държавно. С
почести. Е, ако искаш ти да станеш министър, хубаво, добре. Дали? Ами аз, може да има някаква... Да... Виж, ти ако станеш министър, може да има някаква разлика. Разбира се. Аз смятам, че външният министър да има... последните 30 години е назначаван от посолството. Винаги е бил назначаван от посолството. Точно така, и той няма абсолютно никаква функция, освен да пътува, да казва да. Добър ден и здравейте и довиждане. И като влезе Лавров да излезе от стаята. Точно така. Нали? Значи, Снежанка бе, служете Снежанка за външен министър. Понеше и отива. Нали? Да козирува. Що Снежанка козирува, не ти разбира метафора. Защото Снежанка е мила и добра и винаги казва да. Добри, нали? Добринка, да. Добринка. Да. Аз няма да хваля никой, да казвам моите предпочитания. То си личи в някакъв степен. Но ще питам зрителите. Когато вие мислите, ако въобще мислите, излезе един политик и казва нещо, и вие мислите друго нещо, означава, че политика ви лъже. Усетът е, той ме лъже. Кой е политика, който казва вашите мисли? Според мен е Радев. Аз виждам какво говори той и аз това съм си го мислил, докато съм гледал новините. Той лъже, той играе, това те прати. Малко достатъчно да имаш малко информация и малко да седнеш и да кажеш, бе, няма да ги оставя така. Искам да се изокам срещу това или ще кажа. Това работим и ние, журналистите. Но онова, което аз мисля, се изговаря от единия човек. Между другото, трябва да ти кажа, че когато Кирил и Асен тръгнаха да взимат властта, те не изговориха мои мисли. Въпреки това гласувахме за тях. Тук президентът трябва да понесе някаква вина. Мога ли да ти кажа, когато те... Само взимам ти думата за секунда. Когато Кирил Петков се обаждаше, докато беше министър на икономиката, той, казвал съм го и преди, ще го кажа пак, той се хвали как Радев не му се обади един път. Абе, Киро, ти ли е неудобно, бе? Ти всеки ден звънеш да го питаш какво точно да прави. И те ме обясняват, включително президента, язовирите, ДКК. Това е информация, която отиваше едностранно към Кирил Петков. Той, горкия, ползваше целия си интелектуален потенциал да се опита да го запомни половин час, за да го каже пред медиите. И това е тавана му. И за това този човек набра малко енерция, защото президентът и неговия екип му подаваха информацията къде да гледа, да. Какво да каже. Той така събере сили, повтори го, да. И хората го припознаха. Mm-hmm. Естествено, когато таванът ти е толкова нисък, в мазето е по-високо, mm-hmm. ти естествено спихваш и 5 месеца по-късно, след като, нали, 5 месеца след като стана министър-председател, естествено той крушира по най-катастрофалния начин, защото на Киро това му е потенциала. За съжаление го казвам. Ние сме група хора без съратници, нация без съратници. Ако искаме свърши тебе една работа и ние решиме, че не е сега ние момента да се занимаваме, по-млади хора да пуснем, примерно, ще им дадем възможност, ще ги научим, ще им казваме така и така, работим заедно, то е ясно, че работим заедно. И в този момент те ни ритнат. Това е нация без съратници, разбираш ли? И те не само ни ритнат, те ни предат на заптиетата, те се гушат с заптиетата, те отиват да работят за султана, а ние трябваше да правим БРЦК, някакво такова трябваше да правим. Метафората хубава ли? Еми хубава, айде да го правим това БРЦК. Да, да, ама с кого? Няма съратници, имаш само предатели. Виж, не, знаеш, има много хора, които са готови да се пуснат битка. И пак ще си повторя... Служба гонци са повече. Не, има много свестни хора. Човека, който беше тук в стаята преди да започне интервюто, е един такъв. Такива има много. Учителя ми по география. Класна ми от немската гимназия. Да. Ти знаеш какъв човек, аз сега се запознах с него, виждам го да. Какво съдържание. Имам, цитирам неговия пример, защото има много почтени, достойни хора, които милеят за тая държава. Те обаче не са в политиката. Mm-hmm. За съжаление, все повече и повече си отиват. Новата генерация не произвежда хора, които милеят за тая държава, или са много малко, но все още има. Има критична маса, която може да... Но липсва водачество, да. Мартин. В този смисъл Радев в политиката ли е? В политиката, разбира се. Не. Къде да е? Как? Не. Не, е, как политиката да не? Е калния терен, за който говореше. Ама той е влезнал в калния терен, нали го обвиняваха мистър Кеш и не знам какво. Това по-кално от това може ли да има? Това е калната баня, аз това го обясних. Мисля, че... Копринков трябваше да го непрекъснато... Какво е Копринков? Какво е? Аз ще кажа, Николай Копринков е един изключително комуникативен човек, който да. Много добре разбира и българската психология, и начина по който, по който така функционира българската политическа система. Николай Копринков е човека, който събираше изключително много хора около него под знамето Радев. Копринков прави партия. Прави ли партия Копринков? Не. Копринков не може да прави партия без президента.
Има ли капацитета да бъде Копринков мафиота, който го обвинява? Защото те се опитват да обяснят, че някакъв кмет на труд, според мен няма капацитета да бъде мафиота, който е рекетьор. Подвеждащия въпрос, да. Аз не знам дали той има капацитета да бъде мафиот, но ти казвам, че той има капацитета да бъде един отличен организационен секретар, да, на една организация, която има много хора. То се повтаря също. Помниш ли, имаш един пламен, или как се казваше? Когато Гешев скачаше на президента, скачаше за някакъв друг сътрудник. Узунов. Узунов, Пламен Узунов беше, нали? Да. Пламен Узунов, нищо не намериха за него, нали така? Ма разбира се, както и прокуратурата нищо не намери за Копринков. Ма няма, Мартине, няма. Аз съм бил там, знам как функционира тази система. Само да клепат, защото трябва да насочат камерите към президента. Да. Последната институция, която е останала да брани някакво чувство, че ние живеем в нормална държава, и те имат нужда да го оклепат и него. Да. И затова Копринков, пътя на Копринката, пълни глупости. Не, това е точно калната баня, направена с черно-пиарско умение. Да. Извинявай много. Освен това, аз ще го кажа, нека да се обиди, който иска. Когато аз питам кой е, те ми казаха, не се занимай, той няма капацитета да организира тия потоци, за които се говори. Не знам кой ти го е казал това, аз не споделям неговото мнение. Ченгетата така говорят за него. Кои са ченгетата? Аз ти кажа сега и моите. Кажи де, нали? Ченгенцата от едно време. Не са ти добре информирани. В смисъл, че какво, че има капацитет? Има капацитета да събира и организира хора, да. Да. Има капацитета да подбира хора. Според мен той прави проучване. Ако няма прави, той прави проучването за тази партия. Така че това е друго нещо. Това е заключение, което няма да го коментирам. Аз ти казвам, че хората, които като вътрешно-политически съветник и сега секретар, той е човека, през който минават адски много хора. И понеже Радев е символа на онази част от обществото, което не иска Борисов и Пеевски, mm-hmm, всеки иска да стигне до Радев. Да. За да стигнеш до Радев, трябва да минеш не само, но и през Копринков. И затова Копринков има изключително голяма възможност да общува с много хора. Mm-hmm. Той, ако беше, апропо схемаджия, само да ти кажа, ако беше схемаджия с тези 2 години служебни правителства, и с Бойко Борисов, който непрекъснато ще има дебне, за какво го хванат. Гарантирам ти, че щеше да има за какво да го хванат. При тази осторожност, нали, на другата група, нали, щяха веднага да го лепят, ако имаше нещо. Естествено. А те дринкят, да. После това леко затихне така. Точно като Узунов. Ще го кажа, калната баня с Узунов свърши доста работа на президента. Сега, разбира се, самия Узунов сигурно вече е пожертван. Не знам къде се. Там е. Президента не си жертва хората. Така ли? За разлика от много други. Но той вече малко е изкалено, името е, просто живота е такъв. Разбираш, и при мен, и при тебе сигурно. При тебе още не се е случило. Спокойно ще ти се случи. Но изкалят го, за да ударят президента, после това затихва. Нали така? После избират друг образ. Копринков. После избират трети образ. Разбираш? После тебе ще те нарочат по някакво време. Не убеден съм. Да. Съветник на президента е. И тук вече пишеш. Какво да измислиме? Такъв, такъв и такъв. Разбираш? Ама тя Корнелия се беше погрижила, нали? Чакай, това не идва от Корнелия, сега не дей. Защо защитам Корнелия до последък, да мога да разбера? Яде, нещо, не знам какво ти става. Знаеш какво ми става? Аз... Не бе, защитавай, тя е политическа фигура, не аз или ти ще съдим, да, ще съдат хората и историята. Историята ще съди Корнелия. Какво би толкова ви е направила тя? Добре, но тя все пак е някакъв фактор, нали? Тя... Вчера си говорих с Татяна Дончева, извинявай. Ще ме намразят зрителите. Много мразят аз да прехасвам гостите, ама с тебе много хубав разговор ми се получава. Татяна Дончева каза, не ви ли писна от нови проекти? Имаме си Конрад Аденауер тук, вземете някой по-възрастен. Аз си казах с стари момичета, не мога да стане бърдак. Много, много хубав разговор стана с нея, не ми се обиди. Тя наистина смята, че тя може да бъде министър-председател. Тя ми го каза това. Обаче, когато те питах Корнелия, защото значи Корнелия иска да бъде министър-председател. Може ли Корнелия да бъде? Мокрия и сън. Да. Може ли Корнелия да бъде? Дончева каза не. И аз тогава я обвиних в буддизъм. Вождове много, индианци малко. Разбираш? А моята простичка идея, електорална и тъпа, е Костадинов, Корнелия, Радев, Дръндрън да се обединят в някакъв общ фронт, отечествен фронт и да почнем. Ето, давам ви името. Ангажирал съм го това. Има отечествен фронт, давам ви го. Аз не бих включил Корнелия Нинова в този отечествен фронт, но това си е мое лично разбиране. Защото имате много хора, нали? Защото ви трябва 121. Не, да.
Тя няма се включи, нали знаеш, че тя е, тя е такава. Не, просто хората, които са свикнали да въртат опашка така, както върти тя опашка, тук е така, ще направя една, едно предположение, да се обижда който иска. Тя, ако беше влезнала в това правителство, гарантирам ти, няма никакви проблеми, нали? Но не влезна и затова ся опозиция. Нали? Е, не си прав. Е, айде бе. Къде да знам аз, че си прав? Е, добре, де, значи аз имам право да формулирам някаква... Поканени за това, за това ги кълве. Имам, а мен не ми харесва, че тя ги кълве и си вика, тя на, на мен че... също ми харесва. Единственият човек, който е бил последователно срещу Борисов и Пеевски, знаеш кой е. Всички останали, Радев, да. Всички останали, Костадинов, апропо, вкарвам го него от страни, защото да. Той не е тестван. Да. Ние не знаем той как. Ма и за него ето факт е, че, факт е, че неговите хора, когато ги купиха общинския съвет, Борисов ги купи, да. Той ги изключи. Нали? Това са малки Тачков детайли. Написа, че това е театър. Ма... Добре, не знам дали е театър или не. Факт е, че негов общински съветник става председател на Общинската комисия по градоустройство и архитектура. Нали? Тая комисия, знаеш какво, какво прави там? Какво? Там е... Пеликан. Комисия Пеликан. Там е върха на комисиите. Та и тя па точно отива там. Да. Значи, извинявай. Да. Така че този детайл, това обстоятелство, че той ги изключи толкова бързо, на мен ми, нали, на мен ми говори. Да. Оттам нататък, надявам знаеш, на това. Може и да не е така. Може и да се окаже. И той... Так му ми махна съмненията и вика, може и да не е така. Завършваме с това. Все пак има фронт, който може да се опълчи на това статукво, което борим от 2014-та. Mm-hmm. Так, има ли фронт? Фронт има. Въпросът е кой ще вземе знамето. Mm-hmm. Фронта каза. Е ясен. Хубаво каза. Да. Знамето трябва някой да го вземе. А в знамето в момента е така търкаля се. Предложи. Единственият човек, който има авторитет да го направи, е Румен Радев. Да. Нямам никакви съмнения в това. Какво мислите? Трябва да питаме хората какво мислят. Защото точно тук е в момента, който Радев вземе знаме, те казват, ръцете сте мръсни. Ние знаем, че ти си първи от това. Ти си като други. Всички са маскари. И тук вече трябва... Президента не може с тия 10 секунди в новините да се защити или да каже истина. Той не може дори да ги нападне от тази позиция. И сега хората достатъчно добре знаят съдържанието на Радев, въпреки че му падна рейтинга тук от последните да. Година и половина. Естествено, тъй като систематично, абсолютно всички стрелят от него. Да. То в един момент, и ти като не мърдаш, нали, в един момент започва да ти падат да. Рейтинга. Но все още той е най-одобряваният политик в държавата, далеч пред всички останали. Да. И затова казвам, че ако има някой, който има потенциала, това е той. Това е социология, не е само мое мнение. Не, това е и мое мнение и се надявам да е мнение и на зрителите. Той говори това, което ние мислим. Благодаря ти за този разговор. Мерси аз. Беше много драго, извинявай, че те прекъсва толкова много, ама... Пак заповядай, за мен си приказвам с теб, разбираш. Некаква. Карат ми се много зрителите. Що го прекъсваш? Ема, то това е разговор. Иначе ние не правим тази журналистика, кой сте вие, представете се, да. Добър ден, добър ден. Да успиме зрителите. Да, по-скоро се опитваме да... Разказахме много добре. Калните бани, процеса, който е подложен, всички са маскари. Това бяха важни неща, защото ако ще трябва да се вадиме от тая кал, наистина ни трябва някакъв човек да държи знамето. Трябва знамето. Да. Искаме пилот в самолета. Искаме пилот в самолета. Искаме пилот в самолета. Защото в тая кочина не мога да летиме.